Развитието на Западните Балкани неизменно преминава през инфраструктурните проекти. С поемането на ротационното председателство на Съвета на Европейския съюз, българският премиер Бойко Борисов многократно посочи, че европейското бъдеще на региона трябва да върви ръка за ръка с инфраструктурната свързаност и развитието на коридори 8, 9 и 10. При посещението си у нас през седмицата, вицепремиерът и министър на транспорта Зорана Михайлович изтъкна напредъка в свързаността, от която целият полуостров ще спечели. Ние имаме 7 граници и много бихме искали да имаме добра свързаност с останалите държави. Бихме били много по-успешни, ако не говорим за физическите бариери, а да построим магистрали и жп линии. Вицепремиерът и министър на строителството, транспорта и инфраструктурата на Сърбия Зорана Михайлович се надява тази година да бъде приключено изграждането на коридор 10. 4 български компании в момента работят по коридор 10. Ние сме много доволни от тях. Много сме доволни от свършеното от българската пътностроителна фирма в участъка Ниш Димитровград. Надявам се, че тази година ще довършим нашата част от коридор 10. Това наистина е много важно за нас. От българска страна за довършването на магистралата, която свързва София с Белград, остава участъкът от столицата до Калотина. От двулентов пътят София-Калотина ще стане 4-лентов, като идеята е да дава възможност за движение със скорост 100-110 км в час. В разширяването му ще бъдат вложени 259 милиона лева и се очаква да бъде готов до 2020 година. В момента тече изборът на изпълнители на трасето. И докато магистралите в България се строят главно от български фирми, нещата в Сърбия са различни. Там конкурсите печелят главно чужди предприятия, а една от тези фирми е българска. Тя изградила участък от магистралата Ниш Димитровград, която беше пусната в експлоатация миналата година. Това е една сериозна работа. В рамките на 6-7 години ние присъстваме в Сърбия. Много сериозно проучване на този пазар. В Сърбия магистралите се строят с 3 слоя асфалта, не както у нас с 4, а в аварийната лента се полагат само 2. Гаранцията на новопостроените пътища там е по-малка – 3 години, докато у нас тя е 5 години. Нивото на поддържане се изисква аналогично. Каквото е България, такова е в Сърбия. Навсякъде всеки, който кара автомобил, иска да кара по асфалта, независимо какъв е снегова лежа. Вие изграждате най-тежки участък от магистралата Белград-Скопие, който се намира в гърделичката Клисура. Цялото трасе общо взето е много сериозно, тежко, има няколко големи тунела. Освен в изграждането на магистрали, България усилено работи по изграждането на жп връзки с съседните държави.